Област Шумен е в грипна епидемия от днес до 7 февруари. Към настоящия момент не са предложени мерки за преустановяване на учебния процес. Заболеваемостта от грип и остри респираторни заболявания е достигнала епидемичните стойности от 269 души на 10 000. Преустановяват се плановите консултации на здрави бременни жени и деца, профилактичните прегледи и задължителните имунизации и реимунизации. Спират се свижданията в лечебните заведения, както и специализираните институции за предоставяне на социални услуги и такива от резидентен тип за деца и възрастни. Въвежда се стриктен ежедневен филтър в детските заведения, като открити болни деца ще се връщат по домовете. Ограничават се и провеждането на мероприятия с масов характер. Шумен е без вода днес заради неотложни ремонти по довеждащият водопровод от язовир Тича към града. Всички водоеми в града са напълнени до максималният им обем, за да се намали, доколкото е възможно, времетраенето на липсата на вода за домакинствата. За постигане на максимална гъвкавост и експедитивност, ВиК Шумен е мобилизирал на терен 6 екипа. След приключване на дейностите ще започне пълнене на системата и поетапно възстановяване на водоподаването за град Шумен, като водното дружество не уточнява точен час. Поради извършване на неотложни ремонти на съоръженията за доставка на електроенергия, до 16.30 часа са възможни смущения на електрозахранването в Шумен по улица Христо Генчев, номера 5, 10, 12, 14, 15, 18 и 22, по улица Стефан Изворски, номер 14, улица Съединение, номер 65, улица Селилово, номер 2. Токът ще спира и в квартал Тракия по булевард Симеон Велики, номер 11, на улица Тракия номер 1, на улица Лозенград номер 4 и 8. Смущенията на електрозахранването ще бъдат в рамките на около 30 минути. Без ток ще са в квартал Макак по улиците Албена, Липите, Гълъбец и Хъшове. Също така и в село Велино за абонати електрозахранени от Трафопост Горен Стопански двор и всички фирми, магазини, административни сгради, помпени станции на ВиК и базови станции на мобилни оператори в този район. Иззети са множество дрехи и обувки с фалшиво лого на световно известни марки. Това съобщиха от полицията в Шумен. Работата по случая започнала след получен сигнал, че мъж разпространява в страната стоки от различни търговски марки без съгласието на притежателя на изключителното право за ползването им. В имот в село Златар, обитаван от 42-годишен мъж и прилежащи помещения, са намерени около 150 артикула, обувки и дрехи с лого на различни търговски марки. Иззети са образувано е досъдебно производство.